Много хора ме питат как подхранваш. Първо да направим разликата. Едно е да подхранваме почвата, друго е да подхраним растенията. Първо за почвата. На всеки 2-3 години вкарвай оборски тор. Това го правиш, за да подобриш структурата на почвата, защото без здрава почва няма как да имаш силни растения. А за растенията тук вече е друга работа. Независимо дали имаш минерален или биотор, трябва редовно да внасяш по капката. Но без да прекаляваш, защото растението не обича да го форсираш наведнъж. Обича постоянството. Допълнително стимулирай с аминокиселини или морски водорасли, като аз предпочитам да ги редувам. И задължително калций, когато си в плододаване за здрави и твърди плодове. И ще ти кажа една тайна. От 2 години използвам FallFine на B&B Agro и съм изключително доволен. Това не е обикновен тор. Той е направен от суха кръв и месокосно брашно от овце. Комбиниран е с макро и микроелементи плюс минерали. Но най-силното му качество е, че съдържа и 2 естествени хормона на растежа – триаконтанол и гиберлинова киселина. Това прави растенията по-устойчиви на стрес, ускорява им растежа и залагането на плодовете и буквално им дава допълнително енергия. Така че това е моят начин. А ако искаш да изпробваш някой от продуктите, оставил съм ги на линка в профила ми. Ако ги закупиш оттам, подкрепяш мен и каналът ми.